Йорка Лев и съм на 9 години. Аз съм в България, учахме игра на 22. Кой ти е любимия предмет? На мен любимия ми предмет е английски. А любимото ми нещо е играене на компютър. Така ли? А четенето не ти ли е любим? Четенето не. То не ми е любим. Ама четеш сега? Чете, защото е нужно. А защо е нужно? Нужно е, за да си оправя голова. А сега по-лесно ли ти е да си говориш? Сега е много по-лесно. Много по-лесно. И не е много трудно всичко това, което пращам. И всичко това не е трудно. Не е трудно. А кое е най-хубавото в цялата работа? Най-хубавото в цялата работа е, че ще ти оправя мъзът и голова. Чао!